Мисля, че ли първото по време беше доста нервно, след това всичко си дойде по място. Можехме да малко по-напрегнато мача, може би повлияни от предния загубен мач от Бургас. И момчета така, може би бяха по-негативно настроени, обаче след почивката направихме някои корекции в съблеканата и мисля, че третата част излезе тотално различен отбор, в позитивен смисъл, разбира се. И това доведе, нали, до крайния резултат. Какво точно променихте в играта след почивката? По-скоро нещо в технически аспект или като мотивация? Защото отбора така играе определено доста вдъхновено. Ми просто упростихме нещата, започнахме да играем по-прости неща, които всеки да може да си знае мястото. В защита се опитваме да направим някои промени, които на моменти донасиха резултат и вдигаха енергията в отбора. В други пък моменти, нали, получавахме лесни кушове, но това е, нали, все пак и риска на промените. Така че мисля, че дадаха резултат. Оценка за изминалата година? Отбора се представя на приливи и отливи. Имахме много хубави поредни победи, имахме и така няколко разочароващи загуби, но като цяло се стараем и ние като тренерски щаб и ръководство и момчета, доколкото е възможно, да всеки да е мотивиран и да дава всичко от себе си. Ще се търси едно грешно място на Луфери? За момента не сме обсъждали, може би след нова година ще седнем да поговорим и ще вземем.